Здравейте, приятели! Аз се казвам Атанас Кисимов, на 28 години, женен, с едно дете, на 3 годинки, служа в църква Филаделфия. Радвам се, Наско, че си дошъл в моя подкаст. За мен удоволствие и чест да дойдеш и да разказваш за нашите зрители неща, които Бог направи в твоя живот. Благодаря за поканата. Аз също се радвам, че съм част от този канал, понеже Евангелието трябва да се разпространява. То не е за тебе, то не е за мене, то е за другите. Нека Бог да ни благослови. Какво означава за теб да имаш лично отношение с Бога? За мен има един много прост отговор на този въпрос, а то е именно да имаш време прекарвано с Бога, понеже ако ти общуваш с някой, ти би трябвало да прекарваш време с него и ти трябва да имаш отношението и време. Имаш ли време с някой, значи ти имаш някаква връзка с него. Нямаш ли време с някой, значи ти нямаш връзка с този човек и той ти е отдалечен. Добре, Наско, сега може да разкажеш на нашите зрители как повярва в Бога, какъв беше преди и какъв си сега. Благодаря ти за въпроса. Аз повярвах 2016 година, допреди това бях невярващ. И се скитах в света и си правих неща, които мислех, че са полезни за мен, за другите. Обаче, един ден Бог ме срещна след една катастрофа и промени цялата ми представа. След тази катастрофа аз започнах да ходя на църкви, започнах да разбирам Словото, започнах да се моля, да чита. И Бог ми откри неща, за които ще разберете след малко. Скажи ми за тази катастрофа по-подробно. Какво стана? В 2016 година, връщам се назад във времето, април месец, с братовчет ми се видяхме вънка пред нас. Той беше с мотор и аз се качих при него, след негова покана. И по пътя за Остина тръгнахме, между другото, да заредим гориво, обаче не стигнахме до бензиностанцията, което беше повечето, че точно по средата на пътя катастрофирахме, минахме под мантинелата и се ударихме силно в един дънер. След което по болници, операции и дойде пастора и повярвах. Приех Бог за личен спасител. И оттам наследне вече история. Браво, много така насърчителна история. Важното, че Бог е показал милост към вас, към тебе. Сам ли пътуваше в колата? Братовчета. Да, значи Бог е показал милост към вас. Можеше да се случи много по-ужасни неща, но Бог е опазил вас като изцяло. Мислиш ли, че това беше Божията воля, за да можеш да приемеш Бог? Да, понеже Библията има много такива примери, че трябва да приемем както доброто, така и лошото. Божията воля е неразбираема за нас. Не искаш да кажа, че Бог така те срещна? Да, Бог ме срещна по такъв начин, защото може би, ако не беше станало това нещо и друго нещо след време, аз нямаше никога да повярвам. Добре, да кажем, че не си правил катастрофа. Какъв ще да си сега? Може би като всеки втори човек в света, който да си прави каквото иска. Да, отива на дискотеки, яде, пие си и неща, които са извън волята на Бога, като цяло. Следващия въпрос. Кога започна твоята истинска връзка с Бога? След като повярвах, мина се една година, говорим за 2017 година, и Бог ме изпрати на мисия. Аз мисля, че отивам на работа, но то било мисия в Англия. Отидох да работя там, в една компания за храна и започнах да изучавам Библията там на едно училище библейско. След което моята работа беше свързана, че бях нощна смяна. Да. И минах през едни улички и аз не знаех много неща от Библията, така да се каже. Минах през едни улички, представи си тази картина. Тъмни улички, никой няма. Отляво отясно някакви шумове. Кучета лаят срещу тебе. И ти да минаваш посред нощ всеки ден. И се оплаших. Оплаших се, обаче тогава си спомнях един стих в Псалм 23. Там казва:
Дори в долината на мрачната сянка, ако ходиш, няма да се оплашиш, защото аз съм с теб. И това ми помогна. И тогава знаеш ли какво стана себе? Събра смелост. Да, тогава минавам отстрани кучета. Живот това гледаха да идват към мене по-близо. И когато цитирах Божието Слово, те спряха. И нямаше страх вече. Да, както Даниил, където Бог е затворил устата на лъвовете, където Даниил беше хвърлен в тъмницата. Ключовите моменти в твоя живот, когато Бог те е променял. То започна същата година, даже преди да отида в Англия. Бог започна по-малко да ме променя, т.е. това стана веднага след моето водно кръщение. Това беше на 6 август 2017 година в Йоаким Гриево, река Въча. След това не много, Бог ми изпрати в Англия. И тогава вече започна промяната в моя живот и в моето разбиране. Да кажем, че промяната ти започна от Англия натам вече. Да. Как разпознаваш, че Бог работи в твоя живот? Много добър въпрос. Библията е много добър източник. Аз разпознавам по това, че Бог ми изпраща Слово. И това Слово след време виждам, че дава плод не само братя, сестри, пастори и други служители, чрез тях Бог говори на мен. Ако съм почнал някакво начинание, те го потвърждават и те ми казват, Бог ми е казал това за теб, и чрез съновидения също и други неща. Така че Бог говори чрез Слово, чрез природа, чрез хора. Да, но исках да попитам ти как разпознаваш духа на Господа, как чувстваш, как го чувстваш духа на Господа, как можеш да чувстваш, разкази на хора, на нашите зрители в момента, как да усетят, да улавят Светия Дух, да улавят духа на Господа върху себе си. Това е Най-важното е и най-големият признак за това да усетиш, че Бог наистина работи, е това, че в каквато и ситуация да си, в каквото положение да си, трябва да имаш мир. Ако имаш мир, това означава, че Бог е с тебе. Представи си тази картина сега, че в момента си болен, без паричие, трудно си в семейство, проблеми и когато ти трябва да си депресиран, трябва да си на дъното, Бог те е вложил този мир и ти нямаш това безпокойство и чувстваш, че макар че си в проблеми, че ти си горе, не си долу. Това е Бог да бъде в тебе и Той да ти говори да работи с теб. Да имаш мир. Понеже, когато Бог идва, първите му думи, знаеш ли кои са? Кои са? Мир вам. Точно така. Той ти дава мир на първо място. Точно така. Добре. Малко по-рано си ми казал, че имаш няколко свидетелства, а сега може да гледаш към нашата камера и да насърчиш нашите зрители. Значи мога да кажа, че в многото неща, които правим, дали помагаме на деца, молим се за другите или нещо друго в църквата, искам да ви кажа, че аз бях в това положение, Сене. Трябваше да какво правих. Да. Всяка служба съм там. Преди да почне, половин час. Да. По това време учих библейско. Ходих на работа. Занимавах се с децата. И виждаш, че от понеделник до неделя само един понеделник имах почивен, в който не бях на църква. Само дето не спах там. Но в това време, което аз прекарвах в служене, така ще го нареча, аз забравих да имам лично време с Бога. Идваме си на думата на първия въпрос. Аз загубих моето лично време с Бога и мога да кажа, че в това свидетелство по време на работа Бог ме срещна и ми каза: какво правиш? Какво правиш? Ти служиш, обаче не на мен, а на другите. И тогава точно замръзнах. И тогава почнах да плача по време на работа. Направо, сякаш във видение, следно аз съм сам в някакво друго измерение, Бог е до мен и говори, аз плача. Наистина плача в това време и Бог ми каза: имай лично време с мен. Остави служенията. Аз съм важен. И тогава вече започнах да спирам лека по лека с тези неща. И имах лично време с Бога в молитва, в четене, в изучаване. Бог иска това. Бих добавил в това, че не е лошо да правиш всички тези неща, но първо е да имаш време с Бога в молитва и в хваление.
и в Слово. Бог ти говори в Слово, Бог ти говори в молитва, Бог може да ти говори в видение, във всичко. Това е така, понеже и Словото казва, че той е младоженика, А ние сме невястата. ние сме невястата, така че ако той е младоженика, ние трябва да бъдем плътно до него. Тоест да прекараме време с него, общение с него, диалог с него. Така че това е така. Времето, прекарано с Бога, запомнете, никога не е в излишък. Тоест, времето, прекарано с Бога, никога не е на празно. Точно така, Библията го пише. Така е. Затова, че насърчавам ти, скъпи приятелю, което ще гледаш този подкаст, първо, каквото искаш да направиш за Божието дело, първо имай време с Господа, влез в тайната ти стаичка, моли се, там ще бъдеш изграден. И ядрото е домашна група. Ако нямаш църква, не посещаваш църква, може да се съберете с хора, да посетете домовете в домашни групи и там Бог ще започне да ви изгражда леко по леко. И тогава ще ви насочи към правилната църква. Затова, че насърчавам ви, имайте време с Господа. Добавя в тази връзка с домашните групи, Асене, че точно там човек най-много се изгражда като християнин. Защо? Понеже там можеш да питаш въпроси, да получиш отговори, да не се срамуваш, да разкриваш талантите, които Бог ти е вложил. Защото по време на голяма служба ти слушаш само и не можеш да питаш нищо, а по време на домашните групи ти можеш да питаш, какво те интересува. Точно това казвам, че там се развиваш. Точно там започва Бог да те изгражда. Както и младежките служения, там също. Аз оттам започнах. Моята служба изцяло започна оттам. Там разкрих, деца вика, таланта си. Там получи там, което Бог искаше да ти каже. Да. И казвам на някой, който мисли, че е твърде късно да се промени чрез вярата. Аз бих казал, че никога не е късно. Никога не е късно човек да повярва в Бог и да бъде спасен. Виждаме една много добра случка в Библията с Исус, с двамата разбойници, как един от тях приема Бог в седмия си миг преди да умре, минути преди да умре, той повярва и бива спасен. Така че никога не е късно. Приятели, късно е когато умреш, защото тогава връщане назад няма. Така че никога не е късно, но не чакай да умреш, да дойдат последните дни, защото никой не знае кога ще умре. Ние сме като една пара. Днеска сме тук, утре ни няма. Затова днес, казва Словото, е благодатния ден да приемеш Бог. Точно така. Амин. Амин. Глежда ежедневието на човека, който има живо отношение с Господа. Много хубав въпрос. Така е. Божието Слово казва, че по делата ще ни познае, така че трябва на първо място да бъдем активни от към Бога, а именно всеки ден да се молим, всеки ден да четем, всеки ден да имаме връзка с братя и сестри, да имаме общения. И това е, трябва да го правим всеки ден, да не стане навик и след това навика, знаете ли какво? Навика се превръща в характер. Точно така, изградим ли правилен характер, ще воюваме. Амин. Но там ще стигнем малко по-натам. Да. Точно така, ако не си активен, ще си пасивен. Затова, че не може да служиш на двама господари. Или на Бога, или на света. Избирай си, не можеш да стоиш по средата. Или ще бъдеш християнин, или ще си невярваш човек. Посещавай си там нещата. Но бих казал, искам да те насърча, че ако приемеш Исус Христос за твой спасител, живота ти няма да бъде същия. Ще видиш промяната в твоя живот. Добре? А сега е време за едно нещо ново, което наричам в моя канал, е вдъхновяващо послание. Какво ще ви насърчи, младежи? Скъпи младежи, аз се обръщам към вас. Вие сте лицето на Господа. Защото Словото само на вас каза: вие победихте лукавия. Силата е във вас, младостта е във вас. Така че аз ви насърчавам. Ако ходите на църкви, продължавайте да ходите. Ако някой от вас никога не е ходил или спрял да ходи на църква, да отива пак, да се връща при баща си, при татко. Понеже Божието Слово е за нас. Ние сме млади и Бог ще ни потребява, ще работи с нас. Искам да насърча, ако сте в някакво трудно положение и примерно сте в депресия, в тъга, безпаричие, трудности и други проблеми, аз мога да ви кажа, че само има едно решение, което може да вземете в тази връзка, именно да потърсите Бог, понеже Божието Слово казва, че в Яков, 4 глава се казва:
приближавайте се към мене и аз ще се приближавам към вас. Защо го казвам това? Защото, Асени, ако ти си в депресия, Бог е този, който може да бъде с тебе, да освободи. Ако ти плачеш, Бог е този, който може да обърши сълзите. Ако ти си в трудности с финансите, Бог е този, който може да снабди. Ако ти си в друга трудност, каквато и да била, Бог е Бог за всичко. Бог е Бог за разрешаване на всеки един твой проблем. Амен. Амин. Така че потърси го. Потърси лицето. С цялото сърце. Амин. Амен. Искам да ви разкажа едни свидетелства, които са за ваше насърчение. Преди години, не си спомня колко години, имах камъни в бубреците и трябваше да ходя да ми ги разбиват в една болница. Аз си бях вече в служение, служих на Бога, водих младежи и понякога ние не осъзнаваме, така ще го кажа, как Бог действа, после или по някакъв начин забравяме, че Той ни е помагал в ситуации и сме казали само дума и Той е изпълнявал и после по някакъв начин сме се отдръпнали или сме забравили. И случката е така, че влизам вътре в апаратната, където с машина ми разбиват камъните и това са едни страшни болки и включват на нива. Леко, по-силно, силно. И включват на силното. Нали? Аз преминах първите нива, включват на силното ниво и болки, аз вече не издържам вече. И само слагам си ръката на това място. Слагам си ръката и казвам в името на Исус, тази болка да спре. И знаете ли, болката спира. И това не е единична или друга случка. Друга случка такава. За финансите ще ви кажа една случка. Утре трябва да платя някаква сметка. Спешна сметка трябва да платя. И в момента, знаете ли какво, нямам никакви пари. Да. И в тази случка с финансите, която ще ви разкажа, там нямах пари. Трябваше да платя едни сметки в утрешния ден и просто не знаех как ще се справя, как ще свържа двата края. И не знам как Бог по някакъв начин ме благославяше, по незнаен начин, който не съм очаквал. Просто извиках към Него. И то стана. По чуден и неразбираем за мен начин. Друг начин, в който Бог ми е помагал. Просто ви разказвам да видите как Бог, когато го призовеш с пълно сърце, повярваш, Той просто ще ти даде от това, което имаш нужда. Карам сега, шофирам и отсреща кола, който има стоп, знак стоп, аз се карам с по-ниска предавка, не знам защо, но Бог ми предупреди, тук карай с по-ниска скорост. Бог ми каза и ми говори, тук карай с по-ниска скорост. Макар че там разрешителното е до 90. И аз карам с 40-50, изведнъж една кола профучава покрай мен. Профучава с знак стоп. И ще да му удари, ако бях карал с по-силна скорост. Просто вижте как Бог работи. Бог ме предупредил. И в друга случка, в видение, Бог ми идва и ми казва, моли се. Защото ако ти не се молиш, показва ми картина с човек, който, ако ти не се молиш, този човек ще падне от стълбите и нещо лошо ще стане. И аз веднага призовавам Бога. И знаете ли какво? Този човек след малко ми казва, че за малко не е паднал от високо. И просто Бог по незнаен добър начин работи и ни говори да се молим за другите или за себе си. И Той работи. Затова ви насърчавам. Молете се, призовайте Бога винаги, понеже Бог е добър и Той винаги е насреща. Може би твой приятел, твой брат ще върши с тебе услуги, но той е безсилен. Понякога той се уморява, но Бог е този, който не се уморява никога. Затова призовава Бога, докато може да се намери. Бъдете благословени, нека Бог да бъде с вас.